Здравейте! Нека днеска си поговорим за грип, какви са симптомите и как да се лекуваме правилно. Грипът започва внезапно с повишена телесна температура, болка по мускули и стави, хрема, главоболие, кашлица, придружена с болка в гърдите. Диагнозата се поставя лесно с бързи антигенни тестове, като лечението е специфично, антивирусно, с медикаменти от групата на оселтамивир, които се предписват по лекарско предписание, както и други симптоматични лекарствени средства. Пациентите, които са най-уязвими, са децата до 2 годишна възраст, възрастни над 65 години, хора с придружаващи заболявания и бременните жени. За предпазване от грип е желателно да избягваме контакта с болни хора, да носим маска на лицето, да проветряваме въздуха в затворени помещения, да дезинфекцираме ръцете си. При първи симптоми на грип е желателно да посетим личния си лекар или специалист-пулмолог за правилно поставяне диагноза и получаване на адекватно лечение.